във връзка с уставните измени, преди 2 седмици говорихме, нали, тук, в коридор 8, че на 25.4 тази година, миналия месец, 12 дружества изпратихме писмо до премиера Димитър Ковачевски, че определихме 3 лица да контактуват с кабинета на премиера с цел да българите в Република Северна Македония бъдат включени в работната група, защото аз като представител на Сдружение Дело Скопие подписах и явно съобщение, че не може за нас българите да отлучават, нали, другите народи. Така че ред е да не викнат и нас като граждани, които сме родени тук, които живеем тук и които бъдещето на нас го гледаме тук в Северна Македония. И искаме да дадем свой принос към присъединяването към Европейския съюз на страната ни и към развиване на добросъседските отношения с Република България. Това да не го четеме сега писмо, аз предлагам да го отворим полученото писмо от кабинета на Ковачевски, което го добихме на 2 май, значи този месец. Добре, Йован, само ще ми трябват няколко минутки. Гоша, ако можеш да го отвориш. Докато отварям, това беше писмото, което 12 организации на българи от Македония изпратиха. Сега искам да подчертая само, че там нито едно от тези дружества няма име на историческа личност, така че там не са вече, нали, заличените клубове от Битоли и от Охрид, и мисля, че най-демократично ще ги търсим нашите права. Ето сега да видим как на коя карта ще играе властта. В Македония... отговора, кой ще не го прочете на глас или няма нужда да го четем на глас? Хубаво, някой го... Може, аз ето ще го прочета. До почитуване до канцеларията на председател на владата на Република Северна Македония доставивте барање за вклучување на припадниците на бугарскиот народ во Република Северна Македонија во работната група за уставни измени, заведено со наш архивски број тој од 28.4.2023 година, кое беше разгледано со соодветно и должно внимание од наша страна. Ви информираме дека канцеларијата на председателот на владата на Република Северна Македонија вашето барање го проследи на натамошно надлежно постапување до Министерството за правда со укажување писмено да бидете известени за постапувањето по истото. Со почит шеф на канцеларијата на премиерот Мартин Попов. Значи од тогава, од 2.5, ние ниту писмено, ниту на било кој начин, въпреки сме оставили контакт на мој контакт там също така, вкупно 3 контакта се, значи на никой от нас нито по телефон ни се обадили. Напротив, на 5 май, аз миналия петък
се обадих в кабинета на министъра на правосудието, господин Кенър Лога, че търсим среща с него. Получих отговор, че ще ни се обадят оттам. В момента министъра не е бил в неговия служебен кабинет и до ден денес нямаме никакъв отговор оттам.